Представи си свят, в който всяко дете учи с усмивка, където знанието не е просто задължение, а приключение, където книгите не са просто хартия, а малки врати към възможности, мечти и увереност. Точно този свят изграждаме и ние. Нашата мисия е проста, но дълбока. Да превърнем ученето в радостно, вдъхновяващо и смислено преживяване за всяко дете. Затова създаваме детски книжки, които комбинират игра и знание, за да развиват емоционална интелигентност, логическо мислене, фина моторика и естествено любопитство към света. Когато детето учи с интерес, то расте уверено. А когато родителят разполага с правилните инструменти, расте цялото семейство. Здравей! Ние сме Илия и Ани, семейство обединено от любовта си към знанията, към книгите и към най-красивата мисия – развитието на децата. Като млади хора, заобиколени от приятели с малки деца, често виждахме едно и също предизвикателство – как да учим детето, така че да е и полезно, и забавно. Труден въпрос, а отговорът се роди в нашите ръце. Решихме да създадем нещо различно, нещо, което да помага, да вдъхновява и да сближава. В свят, в който екраните все по-често откъсват децата от реалността и от връзката с родителите, нашите книжки се превръщат в истински практичен инструмент. Те помагат на семействата да изключат за момент дигиталния шум и да се свържат чрез игра, диалог и общо преживяване. Така започна нашето пътешествие в света на детските книжки с кауза. Книжки, които не просто дават знания, а изграждат увереност, умения и връзка между родител и дете. Защото вярваме в едно. Всяко дете заслужава да учи със страст. Всяко семейство заслужава да расте заедно. И всяка книга може да бъде малка искра, която променя бъдещето. Добре дошли в нашия свят Jumbo Joy. Мястото, където играта среща знанието.